Здравейте! Хербал алоe концентрат е вкусна и нискокалорична напитка, която подпомага да сте добре хидратирани. Добавяйте я към водата за по-здравословна алтернатива на висококалоричните безалкохолни напитки със съдържание на много захар. Съдържа 40% сок от алоe вера, извлечен от целите листа на самото растение. Желето алоe се извлича с помощта на студената обработка, което е най-добрият начин за постигане на висококачествен гел. Независимо дали се опитвате да контролирате теглото си или водите активен начин на живот, може би на всеки му е трудно да осигури на организма си необходимия дневен прием от течности, който би трябвало да бъде повече от 2 литра. Алоe гел съдържа 20 микроелемента, 18 минерала, 12 витамина и над 200 полезни активни вещества, 72 от които са за здравословна храносмилателна система. Листата се събират ръчно, за да се гарантира високото ниво на чистота. Алоето прониква 3-4 пъти по-бързо, отколкото водата в клетката, което подпомага процесът за извеждането на токсините. Ползите са, че подобрява работата на вътрешните органи, увеличава водният баланс. Вътрешният душ на организма, обичаме да казваме, че е алоето, подобрява храносмилането и стимулира естествено самоочистителните сили на организма. Намалява нивото на кръвната захар и липидите в кръвта. Неутрализира киселеността в стомаха. Редовната му употреба забавя стареенето. Кой не го иска? Предлага се също в оригинален вкус, с естествен цитрусов привкус, без изкуствени подсладители или отцветители. А как го приемаме ние? Правим 2 малки дупки на бутилката. Слагаме 2 капачки от вълшебната течност в чаша и наливаме около 150-200 мл вода. Това е. На здраве!